Созопол и Несебър подновиха примирието заради 300-годишната война, която се водили за солниците на Поморие, тогавашно Анхиало. На церемония в музея на Слута в Поморие двамата градоначалници Панайот Рейси и Николай Димитров се отрукваха един друг с капидарове. Между тях, разбира се, задължително присъстваше бялото злато Слута. Тъй като мощите на Свети Йоан Кръстител са в Созопол, духът на Свети Йоан Кръстител е в Несебър и ние тази година започваме реставрация на църквата Свети Йоан Кръстител, знак на уважение към Аполония. В днескашния ден аз обещавам, че ще дам частица от мостите на Свети Йоан Кръстител да стоят в твоята църква. Градоначалниците продължаваха с даровете в присъствието на бог Дионис и трите нимфи, пазителки на лечебното езеро. Но въпреки желанието за мир, между тях прехвърчаха искри. Кметът на Несебър дари Панайот Рейзи с кирка. Трябва ми е, за да може още в Созопол да открива свети мощ. Мирът беше скрепен от кмета на Поморие Иван Алексиев. Подписването на примирието се базира на историческия факт, че Месамбрия, днешен Несебър, и Аполония, днешен Созопол, близо 22 века са воювали за солниците на Анхиало, без да бъде обявена война. В началото на 90-те години тогавашните управници разбират, че след приключването на войната между двата враждуващи града, така и не е било подписано примирие. Тогава се заражда традицията за формално подписване на мирен договор между Несебър и Созопол, който да бъде подновяван всяка следваща година и да продължи 100 години, докато примирието стане трайно.